Днес е Световният ден на целувката, който се отбелязва за 25-ти път. Как на така нареченият мост на влюбените в София днес се раздаваха любов, нежности и целувки, провериха Ивайло Пеев и операторът Сафуан Ал-Кюрди. Каквото и да казват специалистите, целувката е проява на чувствата между хората. Тя сплотява, превързва, а се оказва, че има и благотворен ефект за нас. Една целувка увеличава пулса, изгаря калориите и удължава живота с 1 минута. Също така премахва стреса, намалява бръчките, увеличава хормоните в кръвта. На моста на влюбените срещаме вас, здравейте! С какво ще отбележите този световен ден на целувката? С една хубава целувка. Раздаваме на всички срещни целувки въздушни. Ако някой прояви желание и по бузата може. Чао! На моста на влюбените намираме и Никол, държаща послание, че раздава безплатни целувки. Кажи ми, след като целуна толкова хора днес, удължи ли ти се живота с няколко минути? Мисля даже, че с няколко часове. Доста целувки раздаде днес. Да, определено и съм готова да раздам още. Млади или стари, за целувките няма възраст и време. И не забравяйте, че мъдрите хора са казали, че целувката е като щастието. Истинска е само когато е споделена.